Всеки би искал да е здрав и да има режим. Затова ние решихме да направим една инициатива, вика площадка в парка. Първо се допитваме до общината и кмета за разрешение. Второ, определяне на бюджета 1 милион, но имаме споразумение 30% от нас. Затова ние решаваме да направим срок на събирането на средства една година. Организираме базари, идеите за картички, готварски изделия. Знаете, че нашето училище в Петница прави всяка година базар коледен, продаваме ги на площада на центъра и събираме доста туристи. Също така сме решили, че ще направим за събирането на тези около 1 милион. Ще направим някакво тържество, концерт, в който ще участват от различните училища от нашата група, например танцовите групи от Свети Кирил и Методий, средно училище и от средно училище Бачо Киро, като от едните ще дойдат на народните танци, а от другите ще са мъжовейки. Хода ще бъде 3 лева и също така ще направим обяви из целия град, всичките населени места, онлайн ще пуснем и след това вече ще пристъпим към реализиране на нашата идея, като ще имаме гражданите и общината и ще се опитаме да осъществим цялото това нещо около една година. И после вече откриване на събитието и ще се надяваме всички да се забавляват. И да бъдат в добра форма, да спазват режим, да бъдат здрави. И добре да ще имаме нашата фитнес площадка. Земетресение. Първата точка е за пострадалите. Пострадалите, какво можем да кажем? Има не само пострадали, като пострадалите има и загинали, много хора в тежко състояние, много хора в... Емоционално също пострадали. Да. Втората точка е финансови щети. При едно земетресение има много сгради, които са разрушени, които имат нужда да се възстановят и да се оправят нещата, за да бъдат възстановени. Третата точка е ресурси. Ресурсите са пари, храна, дрехи, медицинска. Видях обявата в интернет, търсите готвач. Да, имаш там, Да. Защо избрахте кандидатите? Защото е елитен ресторант и е на един от най-добрите шеф-готвачи в България, шеф Манчев, който е участвал в Мастершеф. Така, госпожо Сергеева, с какво ви привлича нашите избрана? Това, че е известен ресторант, луксозен е и ми харесва да готвя. Така. Защо смятате, че сте подходяща за тази професия? Смятам, че съм добра, защото съм отговорна. Добра съм в това и съм завършила професия готвач. Искаш ли дъвка? Не, благодаря. Моля ви, ако може да напуснете тази тук, защото не виждам, че сте подходящи за тази позиция. Да. Какво искаш? Затварям, че ще ме изгонят заради тебе. Но вие вече сте изгонени. Моля ви да напуснете. Чао ви! Защото видях обявата ви, че търсим поема. Какво ви привлича избраната позиция? Обичам да се градирам и да ползвам много неща като продукти. Защо смятате, че сте подходящи за тази работа? Защото имам голяма аудитория и мога да покажа много неща. Добре, как ще представяте козметиката? Чрез анбоксинг или по-точно разопаковане на подаръци? Са продуктите пред хората. Просто се съобщила.